Сезон 6 в Fortnite Battle Royale започва с много готини скинове, петове и яки промени по картата. Така че ако не сте свалили играта, може да го направите напълно безплатно от линка в описанието на този клип и да ме добавите като креатор в играта, като така ще подкрепите мен и канала ми. Така аз даже не падам където трябва. Оправи. Ами Хева не оправи се, брат, аз падам настрани, защото много на ниско паднах. Бях прекалено надъхан. Не, снимай, не ми вземай съм дъка, гарга мръсна. Гледай сега, трябва да съм картечар. Кото такова? Айде да отиваме да ги спасяваме, защото те сега ще почне да умрат, човек. Его е! Е, как стана той сега? Слабак. Пус ме уби, аз умрях след 10 секунди сигурно. Един ме уби и аз умрях. Ево къде е топ пред тебе там? Над тебе ме още е. Супер. Някой ще бъде ли така полезен да ги убие? Не. Моля ви се. Не обещавам нищо аз. Само един остана. Ето това е. Това е да си професионалист, брат. Докато си хубавам, искам да бързо да ви напомня, че ако ползвате промокод PACTA в ardes.bg ще получите 3% допълнително намаление на всякакъв хардуер в сайта, дори той вече да е намален. Линка е в описанието на този клип. Да, благодаря. Какво беше това? Защо чух звука на дявола сякаш? Все още ли чувам дявола? Да. Дявола идва към вас! Ако спреш стрима, мя клифа ще дойде във вас. Значи никога няма го спирам. Още един там. Още нет. Тактика, аз нямам патрони, нямам нищо. Аз отдавам всичко на моменти. Искам пистолет, оръжие, патрони и нещо. И аз искам так. Така е най-хубавата помпа в играта. Да, как така? Съм, само да каем. И какво да направя? Искаш да ти дам храна? Една яш, обещах ти. Ще едеш патрони, ще едеш бандажи. Трябва да направят някакъв скин, който колкото повече се бандажваш, толкова повече да ставаш мумия. Тук има даже син калашник, ако желая. Син калашник? Да бъде... Какъв тоя калашник? Къде е калашника, стимай, дай калашника. Вътре в къщата ли? Сам това искам да знам. Ще влезна, брат. Ще влезна с вратата, не се шугвам. Ела, къде е калашника, е? Къде е? Ага, калашник, надуши го. Вената не изостави, че той играе сол, брат, виж го. Ще умреш и каже, аа, умря. Къде да ходим сега? А, наистина има някакъв бягата. Човек виждам далечината, да, не на 75 да, човек. Не на да. Не на да, ти просто не разбираш. Човек. Ето тук скачаме стена. Скачай. Добре. Спърти. Колата застава. Гледай как ми го открадна, човек. 7 пъти го оцелих, му направих 900 демеч. Да, оцелил се. Взе, брат, what the fuck. 15 пъти. Влизам в куба да чуя малко бейс. Унц. О, what? Пак така го направи, пак. Още. О, да, още малко. Сега виж на колко го оставя. Почти умра. Да. Почти, да. За малко. Аре, бе! Защо това го има изобщо? Смееш. Брат, откачане. Аз... Гледай, си паднеш на главата. А, има аптечка тук, ей. Никой не виждам къде... А, има един на къщата! На къщата на 300! Има са там, на с баскетболното игрище. Аз кацам при него, момчета, ще умра. Къде бе? Ей тука, под мене, на баскетболното игрище, не сещаш. Ей тука, виждаш ли го? Ей то. 10 секунди. Аре, на малко е, умира. О, умрял го, бац. Направо. Аз го убих. Не, тук е на магазина нещо става, бе. Аз го убих. Не, вярно, не може. На магазина става, бе. На магазина има капон, да. Ти на камера. Може ли тоя щит, баба? Искам сам да... Ай, хуварят на него. Да, бе. Хитбокс на вамята ти взима... Дърич, фак. Какво? Стига, бе. Вътре!
Сух, сух, сух! Пробвам се да дойда. Къде отиде то? Ай, къде? Остава древен. Пас, вратле! Изцокал го! Пак ми го взехте. Странно. Няма такова нещо. Знаеш кога, ще взема ли лав калашник? Има вътре златен скар! Вътре някой остава златен скар. О! Да. Оп! А. Опа! О! А, о! Мисля, че забравих нещо много важно. А. Тръгна да сториш нагоре да летиш. Аре, бе! Някой стреля зад нас на South East. Момчета долу са. Видя ги на South East. Аре, South East, убиваме ги. Ай, стино е с мен като Гуфи. Въз същия. Трябва да пусна Гуфи, ама възможно да. Не мога да закарам до там. Единия вляво бяга, бе, човек. Оп, 150 на единия. 105 на 50. Аре, идвам. Де, бам. Така. Е, значи тъс уста. Днес, кога си ял днеска, какви сте неща, ето излизат от тази стат, който. Кот влизал, ото излизал. Чета, убиват ма, къде сте, нали щяхте да идвате да попълни стат? Ари, бе! Ари, убийте го тоя черния, бе! Не, някой да го банне тъс. Аре, бе, момчета, къде сте, убивайте. Вижте колко са много. Не! Стинове, ти постри само така пред мене. Докато стрелях. Ами вината, че стреляш. Ти си се изгоен. Къде е тоя, бе? Браво, убих ги всичките, направо съм Рамбо. Рамбо! Искам ракети, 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 ракети. Тук има... скар... Всичко имам. А та кола някой може да я спре, какво се случва така? Глада на дявола. Някой иска да големи щит, готвя, ела, вземи големи щит. Дай да го взема, искам и ракети, ако имаш. Сега ще видя, ако мога ти дам. Ух, много ми е трудно с тази мишка, нямам ракети. Стено е развали християнската family friendly атмосфера. Да, но обсуда това момче. А, кола са малата. Те му ти приятели там, дето ходят да пушат цигарки. Него е същия, бе, гуфи. Не, бе, гуфи не се смей така, бе. Гуфи се смей, йот, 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 йот. Йот, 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 йот. Е така се смей, като някоя питкава. Той куче ли беше ли? Куче беше, бе, да. Вече куче, да. Йок, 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 йок. На домата има ново купон. Само това ще ви кажа, то не е само домата. На 345 виждам човек. Ари някой ми се бори, чуй нещо да му го цепна главата, му цепна. И агресивен, а бе, това момче, какво му става? Да бе, ужас. Вена, ще скачаш ли, кой ще правиш? Какво добро до те беше? Вената идва! Уф, и са пръска. Да, там има хора. Ааа, не, такова нещо не съм виждал. Вай, вай, вай. Не ми говори така, е. На говедо ще... Няма да ми говориш, ей. Аз съм... Кой говори на тебе? Я, бе. Аз нямам снайпер, освен да ги гледам и да... Да, знаеш, ми да беше взел, бе. Снайпер, колко ти искаш имаш там? Дай ми пистолет. Ей, сега ще ви покажа как... Момчета, гответе са да ме дигат, сам това ще ви кажа. Давай, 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 давай. Давай, ти изплаво, бе. Готина флонга. Виждаш ли мощна такава? А, его е Етос, Етос. Бяга така. Кой стреля, бе? О, свърши. Боже, де, ние ги убиеме, той още пита, кой стреля. А, аз не стреля, не ги оцелвате, what the hell. Еми, то, то са скрил той нещо някъде зад някаква стена. Човек, това как не го оцеля, бе? Ти не оригва, аз съм, бе, ясно. Ти не оригва, аз съм. Оооо, момчета, до така бяхме, се че гледахте. До тук има още един, още един. Оп, 48. Аре, оцелете го, оцелете го, аре, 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 аре. Човек, той да беше един. Абе, аре, няма нищо, е. Вдясно, идите изчезнат. Карахме 80 демидж.
И ти откраднаха бъгите и изчезват надясно. Аз не мога да ги бъдам. А, да, виждам ги за чат. Един път не го оцелих за демек. За тази къщичка. Аз ще гледам в ляло. Ей, признам я, е. Стрелно и тури някаква стена на град. Те ще отидат пред другите двама. Човек, само седе и наливам с калашника и нищо не правя. Да, между другото, аз имам още, мисля, че две или три такива, искате ли? Долу на бизнес-станцията са. Ако искаш, слагай, бе. Кой щупи нещото, бе? Оцелен? Ще не ми дава да стоя, бе? Кой ми щупи отзад нещото, бе? Аз бях. Бати геовете. Еги там къде стрелят, виждаш ли? Виждаш ли е хелния, после кажа, че не сме били хомота. Е, бомбите ми не падат надолу, бе. Това е. За мен няма ли да ми сложите едно такова? Дай ти на мен, бе. Али, бабата, искам я за стрелят, искам я за съм бръсен долен картечар. РПГ, моля го бутна във въздух, РПГ. Дай от килин, бе. Я съм правил да го оцелям, а не става. Добре, аз съм малко нинджа. Да знаете, аз влизам. Ей, свърпа се остана за мен в крайна сметка. Човек само чувам тук. Да. Чувам как гърмят, ама не виждам. Това само аз, гърмя. Ой, кой така реши да цепни, бе? Фак! Единия падна. Еми! Бич, шит, фак! Айде, качете си клипа сега, не видя. Аз ще цензурам. Каже, Иван Булпсула. Он се пишкават. И няма повече да работи. Добре, защо е такова офанзивно настроен? Никъде сме? Пачката пак къде са? Никъде сме, тук ли сме, живи ли сме изобщо? Аз в чата ли съм? Те къде са? Ние сме, те са 100% са някъде долу, човек. А, е, къде? Не забравяйте да използвате support и Creator Fighter Shop-а и да се отследвате в Instagram, Heaven Bull Official. Къде е? Посъл, избяга, ларпна са нагоре, ларпна са нагоре. Над нас е. Може да сте вратните в Озон с промокоспахите. О, то на много малко! Набих му 111 бери с... Вие може да не биете нашия промокод за Cyber Monday, който е в пакта Cyber Monday. Пакта Cyber Monday? Monday Factor Monday? Излиза! Марта! Браво! Приятел... не. Добре, че бях аз. На картинката си го пише. Няма приятели. Остана един само. Или двама. Аз на фарминг със злато. Мама, като даш това пробока. О, да не са фани в капаните! То са фани в капаните ме! Дава тук на тежката артилерия, бе! Виж го какво стрелява! Ето го, виждам го! Ето го, нокнате! Другия къде е? Мой се! У! Хоу! Що им се качи колона? Стивай го за, човек! Стивай го за! Боу! Живи здрави! Не може да вземете от тиро да се върши нещо видео! Лайстър! Си взе нещо с промокод факта! Нищо не чувам, не забравяйте да последвате в инстаграм. Да!